ръка. Ако подозирате изчупване на ръка, запазете спокойствие и помогнете на пострадалия да не движи крайника. Проверете за кървене. Ако има, спрете го с натиск и стерилна превръзка. Използвайте готова шина или подръчни средства – дъска, списание, пръчка или твърд картон. Подложете мека тъкан между шината и ръката, за да избегнете болка и натиск върху кожата. При фрактура на предмишница поставете шината от длънта до над лакътя. Обездвижете китката и лакътя. При фрактура на мишница поставете шината от рамото до под лакътя и обездвижете лакътя и рамото. При фрактура на рамото или ключицата сгънете ръката под прав ъгъл и я поддържайте с триъгълна кърпа или шал, прибинтовани към тялото. Фиксирайте ставите над и под мястото на счупването. Превържете стегнато, но без да спирате кръвообращението. Проверете пръстите. Трябва да останат топли и розови. Ако посинеят или изтинат, разхлабете превръзката. Не се опитвайте да намествате костите. След като имобилизирате крайника, осигурете покой и потърсете транспорт до най-близкия спешен кабинет или ортопедичен център. Имобилизацията предпазва от болка и усложнения. Действайте спокойно и уверено.